Забелязал съм, че когато си прекалено дружелюбен и добър с хората, те започват да те не уважават. Объркват твоята доброта със слабост и си мислят, че могат да те мачкат. Хората започват да те подценяват, смятайки, че си слаб, само защото си добър човек. Но в момента, в който те тласнат твърде далеч, ще видят съвсем различна твоя страна. Такава, за която не са подготвени. Ако винаги си мил, ако винаги правиш неща за тях, те ще започнат да го приемат за даденост и в крайна сметка ще решат, че могат да се възползват от теб, да те тъпчат, все едно те няма. Точно тогава трябва да се изправиш и да се защитиш. Трябва да покажеш страна, която никога не са виждали. Само защото си добър и показваш любов, не означава, че трябва да търпиш глупостите им. Между другото, онази приказка "отнасяй се с другите така, както искаш да се отнасят с теб" е пълна глупост. Мога да ти давам най-голямото уважение, да ти показвам любов постоянно. Но ако не получавам същото обратно, не съм длъжен да продължавам да съм мил. Някои хора просто не заслужават твоята доброта. Запомни, само защото имаш добро сърце, не означава, че трябва да приемаш ничие неуважение.